И така продължаваме пишмянските песни. С тавалото било сватята Лимоничка. Там са събирали момите да измислят песните и мелодиите. Сега е една песна за Дилбер Мария. Колкото оди Мария, толкова Дилбер станува. Дилбер Мария камътна. Ни идеи няма прилика, ни в село, ни по селата. Ни гърче, нито българче. Солдат Мария прилика. Мариин бащо Марио ега на кешан пореше. Где го солдатче видеше, той татко и поимаше. От кръчма одея и Мария се фалия. Мариин бащо Марио той на солдатче думаше. Ялате вие солдати, събота срещу неделя, срещу света Богородица. Вземите Бяла Мария, вземите и изверите я, на турска вяра да стане. Ено Марио дойде я, събота срещу неделя, срещу света Богородица. Да вземат Бяла Мария. Марийна стара майка, тя кандилят запалила. И ми е влязла в тяхната къща вътрешна. Мариин чист да сбере. И Господ каил не стана. От кандил искра изпръкна и се подпали Марийните чизи. Цялото измир изгоря заради Бяла Мария. А тук е една песен за моя така. От Лозово имам братовчет. Неговата сестра Захарина е записала песни и той също. И бати Яни беше ми дошъл на гости и ми даде няколко песни. Добра Стояна Калеса. На местните заговялки. Да дойдеш ли бе, да дойдеш, барабар да заговеем. Нашите да те не видят, през оджака да влезеш, столки ти клада да стъпнеш. Добра столът не кладе, а буен огън накладе. Стоян на покрив са качи и от оджака са пусна. На стол не стъпна, върху огънът падна. И опърлен се отиде. Всякакви хора. Искам да се запомни пишмянския, хубавия пишмянски говор. Сега. На нашата кръстница от Булгаркио, казва се Никуля, харесвала един ерген ангел. Обаче Никуля и кръстника Шанко са галили. Значи кръстника Шанко от Пишмян. И след това се ожениха и цял живот се живяха много хубаво семейство. А пък ангел отишъл в Австралия, този ангел, дето е харесвал. И от Австралия казал, аз тук да ходя като по един лорд, а пък тя нека да ходи тя там като църната чума. Толкова бил сърдит, дет не го вземала. А песента, дето им изкарали, била перушината въркаше, ангел Никуля дърпаше. Той даде ангели, 4 мява сирене, 2 латки масло топено заради Бяла Никуля, пак го Никуля не взела. Така било писано. А сега Калинината песен. Остана Калина сираче без майка, още без татко. Той я уйчил изгледа. Расна Калина порасна, голяма мома станала. Калинина уйчо Калино, той сбира моми жетварки. На турска жетва да подат, на турчен жетва да женат. През Калини не замнали и Калина повикали. И тя на жетва да иде. Жнали са олам, що знали, до ден ми до пладнина. Ега ми било след пладне, ено ми турчен до уда. Той при Калина отуда, Калина снопът вързеше, турчен на снопът седнеше. И на Калина думаше. Калино, бяла българко, тебе не та мяса Калино, на турчен жетва да жениш, а най-та мяса Калино, на висок чердак да стоиш, жълти жълтици да нижиш. Калина дума уйчи си. Рече му уйчок, рече му да не дума тава дума. Мържени жени Калино, дума му е да е дума, песен му е да е пее. Ега ми се е мръкнало, тръгнали да се отудат. Турчин Калина не пуска. Той я уйчо и продаде за шепа жълти алтани и за 2 шепи грошеви.
Викна Калина да плаче. Уйчоле, Калинин уйчо. Ега вкъщи да подиш. Ега на прага да стъпнеш. Душата да ти излезе. Детенце мъртво да найдеш. Песен за Стоян. Стоян Миранов Станова. Рамо Миранов Недяля. Недяля преди петлите. В темния хъри влизаше, черни биволе да вади. Да вади да ги прегнува. Караман бивол изревал. Биволски думи издумал. Ранко и ранко, Стояне. Петлите ня са пропяли. Ние зубта не сме изяли. Стоян биволе не слуша. Той си биволе запрегна Стоян и тръгна. До средя пътя отишли. Тя му са кола чупила. И падна Стоян от кола, и падна и се отрепа. Залюбила е Петкана при Георги учителчето. С камайк бубайк тя навила при школото замнала. Отде си Георги видяла, добър му селя му дала. Той и селямато вземал и си Петкане думаше. Петкано ги взели Петкано. Що ти е дълга косата, пък ти е къса полата. В Пишмян се казвали, ако искаш дъщеря ти да се ожени за хубав мъж, трябва много да я применяваш. И тук една майка казва на дъщеря си: Спирио, моя дъщеря, свали си бялият терлик, обличи си зеленият. От Смиля Баскан да дойдеш, от Смиля и от Георгева. Песен за главеници. С нощи малеле отида и на студен бистър кладенец. Там се мали завари едно ми младо пътниче. Той си кончето държеше и се на мене думаше. Море, девойко, девойко, извади вода студена, кончето да се напоя. Ода му мали извади 12 арковички. Той си кончето напои и се мамаля попита: главена ли си или няси? Ем съм главена, ем нясам. Люби ми войник отиде. Сега става 9 години. Нито ми хабер провада, нито пък се доуда. Той се мамаля попита: да видиш, познаваш ли го? Познавам се го, пътниче. Той личен мишан имаше над лява страна надолко. Той си перчемът подигна и си мишанът показа. Оттам Самаля, познай ме, че сме си двама главени. Нашите пишменци са отишли в Турция, вероятно от Родопите. Много е близък нашия говор до Родопския и като слушам Хамита Имамски, като каже камътно момиче, така хубаво. Толкова много думи има, които ползваме в пишмян. Сега, товарило е мари младо безергенче, товарило ми е мари тежки тварове. Тежки тварове мари безерген денкиве. Той да си иде мари на света гора. Той е отишло мари до средя гора, до средя пътя. Че викнало марите запяло: горо ли е горо мари, горо зелена? Имаш ли горо мари ода студена мари сянка дебела? Отде го чули мари горски арамии. Горски арамии ли Михо Касаджия, че го фанали, те го вързали, взе да режат мари глеги ортоми, взе да слагат тежки тварове. Безергенче им се молеше: мити ми ряза ортоми, мити ми слага тежки тварове. Моите тварове безерген денкиве, че аз ще пода на света гора на манастирът. Една любовна песен. Мъртрандавилко от църна чурешко, що одиш боса по лятна роса. Дали та майка ти все вечер кара, все на вечеря. Де е лудота младо, майка ма кара все зарад тебе. Все зарад тебе, заради мене. Защо минаваш през нашите двори?
Китка набираш от нашата бахча. Китка набираш, китка ми даваш. Мъртрандавилко, църна чорешко. Веки ти неща замнати. Китка ти неща набрати. Да ня се кара твоята майка, да ня се кара да ня те гълчи. Дей гиди лудо младо. Замнавай лудо, замнавай младо. Нека се кара моята майка, нека се карата, нека гълчи. Димитър кара Гемия. Димитър кара Гемия. Гемия пълна с кирия. Гемията му застана, Димитър в среде морето. Чуди се Мая Димитър, как да изкара Гемия. Той се на Бога молеше. Помогни, Боже, помогни. Да спрат силни вятрове, да си изкарам Гемия. Веднъж на черно да стъпна. На тамян черква шесторя, от восък бъчва щелея, първо му либе продума. Голям са оброк обрече, ти го не можеш сторити. Макар го сторя, не сторя, веднъж на черно да стъпна. Де стоял Господ, де слушал той, надолу черни вятрове. Гемията му се завъртя и в морето потъна. Песен за Станова. Де се е чуло, тази е от Лозово, от Братовчет ми. Де се е чуло, видело, а в море дъро да расте. На дърото са кацнали 3 морски пилица бъркати. Едно гледа как е вала, друго гледа как са козла. Третото, най-манимкото, той към Семендере гледаше. Дето гледа как е вала, той е валайци думаше. А за джалар, що стобите, що гледате? Пълните си гювеците, кара рабонар аскериде. Няса и ляда, няса 2, ами са до 6000. А и вала е 6 мали, от 6 страни огън даде. Кой как се куртолисаше, в морето се мяткаше, Олам остана, козум станула. Тя се станула, покачи на високите анае, тия турците не найдат. Тия турците видя, пристанула отидея, руси и коси с клубия бяли и дрехи късея. Тя се станула от копче от аная, се върлила и отрепала. И такива неща са ставали. По-нататък ще запиша още малко песни от едно момче. Той е правнук на пишмянския поп, казва се Атанас. И има записани песни. Ще запиша още песни и евентуално историята на Пишмян, доколкото знам всичко, което съм записала, е така, както го знам от моята баба Мара и от майка ми. Така че това са автентични неща. Всичко е писано, както го знам. Така.